Аз съм ЖЖ Велики и добре дошли в епизод 2 на моята Майнкрафт оцеляване поредица. Така, както и да е, и ако някой от вас мислят, че ще бъде поредното стоене и копаене, не, измислил съм нещо по-добро. Така че, да заредим играта и преди да започнем, искам да ви пожелая весела пролетна ваканция, да си изкарате много чудесно и весел Великден, да ви се сбъдва всичко и да бъдете най-добрите биячи с яйца. И без бавене повече, да започваме. И между другото, аз за малко влязох в света си и си построих много неща. Тук ще ви покажа къщата се малко, но нека сега да залезе слънцето. Но преди да залезе, ще ви разказа какво съм планирал. Така, сега ще влее. Така, след като легнем да спим, аз ще видя дали всичко ми е тук. После ще убия овце и ще си крафтна ново легло. Защото планирам да тръгнем. И чакайте. Както казах, планирам да тръгнем натам, към саваната и да се отправим на голямо пътешествие, за да открием село. Сигурно чувате огън. Това е защото имам изкуствен комин. И вижте колко добре съм си обновил къщата. И чакайте да си взема месо за ядене. Трябва да си направя още факли. Ще взема малко въглища. Ще взема половината въглища. Така. Сега трябва да отида да убия овце, за да си крафтна легло. И след това ще потеглим на нашето голямо пътешествие. Помня, че и тук някъде да имаше овце. Между другото, аз след като спрях видеото, първото видео, вчера за малко влязох, за да потърся въглища, за да не ви губя времето и освен това си обнових къщата. Вижте колко добре стана. Чукнете лайк, ако мислите, че е най-хубавата къща в Майнкрафт. Ако искате де. Сега ще потърся овце, т.е. О, чакай, забравих да си взема крафтинг тейбъла. Леле, такъв тъпак съм. И трябва да си крафтна и още една пещ. О! Ще си изям последното месо. Добре. Я си взема и копието. Сега да отида да си крафтна една нова пещ, да си взема крафтинг тейбъла и да потегляме. Защото това, всъщност целта на това пътешествие е главно да открием село. Искам бързо да тръгна, за да не ви губя времето, да не стане толкова дълго. И чакайте само да видя нещо. Не, да не стане толкова дълго като предното видео. Аз планирам видеята вече да са дълги 25 минути. Така, сега трябва да открия още овце, които да убия. Би трябвало да има тук някъде. И чакайте само да видя дали всичко тук при микрофона ми работи. Да, всичко си работи. Така, овце. Ето една. Благодаря. О, яйце ще го взем. Сега. Овца. Може би ще има още в саваната. Не, трябва да открия сега. И бързо. Затова няма да си губя времето. О, там има още, леле, щастлив ден. Добре. Просто не искам да имам легло в пътуването, защото не съм се развил достатъчно и не искам да рискувам да умра и да се спална пак в къщата ми и да си загубя всички неща, които с толкова труд съм събрал. Ще взема това яйце, благодаря ти. Така. Не са овце. Там и виждам една овца горе на онази планина. Как да... няма много дека. Както и да е. О, даже са две. Добре. Ще ги убия набързо и тръгва. О, хайде де. Добре, сега набързо легло да си крафтна.
Така, вече съм готов. Сега да се отправим на нашето голямо пътешествие. Само да видя къде е къщата ми, за да я видя за последен път. Добре, координатите. Те как се включва към MaceF3? Не. Както и да е. Спомня къде е. Е, от тук. Сега ще потегля натам и ще се надяваме, че ще открием село. Ако не открием село, здраве да е. Чао, къщичка. Нашето голямо пътешествие започна. Така, може би някъде. Чуя се дали да потегля или натам, или натам. Май ще е по-вероятно, не знам, може би натам да има село, май. Айде, моля се да открие село, моля се. То в саваната май почти винаги има село, нали? Айде, трябва ми село. Моля. Мисля да отида и натам. Помня къде е мястото. Не знам защо координатите при мен не се включват. Айде, това е нашето велико пътешествие. Въглища, ще ги взема за всеки случай. Обещавам, че след тези въглища... Не, няма да минавам оттам, няма да си губя времето. Айде, искам село. Село трябва да има някъде. Моля село да има някъде. Село. О, хайде. Тази савана не е чак толкова голяма. О, май съм стигнал близо до онази гора с розовите дървета. Китайска гора, така ги наричам аз. Не съм сигурен дали ще успея да открия село преди да свърши епизода всъщност. Може би ако се покатея на това дърво, ще имам по-голяма видимост. Това май там изглежда като... Май са къщи. Моля се да е село. О, ужас. Аз ще ви кажа така. Сигурно се чуете защо сега изглеждам сякаш съм вманиачен да открия село. Това е защото... Май не са къщи. Това е защото всеки играч трябва да си има село, да си има свое собствено село в своя Майнкрафт свят. И тук няма село. Добре, ако сега ще се разходя малко из тази поляна и ако не открия село, ще се върна обратно в това. Няма село. Май са къщи. О, моля се да са къщи. Ще си крафна една лодка. Съжалявам, че толкова бързо тръгнах от къщата си, просто не искам да се бавим, защото аз искам епизодите да са кратки и колкото по-бързо намерим село, толкова по-добре. Нямах ли лопата? Айде, моля те да е село. И тук няма село. Знаете ли, аз ще се върна сега в саваната обратно и ще потегля към по-надълбоко в саваната, за да открия някакво село. Трябва леглото ми да е под ръка. Така, ето е саваната. Ще се върна в нея, защото видях, че не е чак толкова малка.
и ще се опитам да потърся село. И чакайте само да пусна компютъра ми да се зарежда. Съжалявам за прекъсването. Съжалявам за прекъсването, исках да пусна компютъра си пак компютъра си да се зарежда, че е на малко батерия. Извинете ме. Малко съм нервен. Да, защото се притеснявам, че няма да открия село в този епизод и да не излезе епизод без успех все пак. О, моля се да открия село, хайде де. Така, тук са тези планини, затова аз къщичка ли видях? Слънцето залязва. Я най-добре е тук да си сложа леглото и да легна да спя. Нахи се. Хайде де тъпо слънце, искам да спя. Хайде де. Най-накрая. Добре, сега си взимам обратно леглото. Чакай да видя дали микрофона ми не се е изключил, не. Така, добре, сега. Ей тук ще се върна обратно в моя... Ей тук ще се върна обратно Ей тук ще се върна обратно и ще отида... Ето натам. Ей натам. И да се надяваме, че ще открия село. То в саваната май... би трябвало да има село. Знаете ли хора, ако сте ми... Ако съм успял някакси да включа коментарите, ми напишете в видео. Не видео, решай, че се обърках и аз. Както и да е. Ми напишете в коментар, ако съм успял да ги включа тези тъпи коментари. Колко често се намира село в саваната, защото искам да знам. Защото аз съм гледал много ютубъри и тикви. И те често са успявали да открият село, особено в саваната. Така че, ако съм успял някакси да включа тези тъпи... това не е ли каквото си мисля? Не, това е кошер. О, тъпи кошери, за какво ми е кошер? Аз реших, че е къща, за какво ми е този тъп кошер? Искам село. Започва с и завършва на ело. Ало, искам село, а не кошери. Това са бъдености. Хайде де, моля те, искам някакво село. Дори и да не е в саваната, просто някакво село ми се иска да открия. Не, няма начин. Село! Това е село! Да! Най-накрая успяхме! Най-накрая! Леле, хора, леле! Доста бързо го открихме. Добре, сега тук ще запомня къде е саваната, за да мога после да се върна в моята къща. И като цяло този епизод ще се опитвам да търгувам с селяните и да ги пазя селото им, защото аз искам да съм добър играч. Така че, ще оставя тук нещо като мъничка кула, която да ми показва къде започва саваната. Някъде тук. Мисля... ужас.
да носят тези селени да продават храна. Така, извинете, че за малко загубих селото. И джунгла има. Ако искате, може в някой епизод да отида в джунглата и да потърся храна. Ей, хора, знаете ли, аз не вярвах много, че ще успея, но ето, че успях. Открих село, имам село и вече мога да търгувам с селяни и да го защитавам. Добре? Нека да видим какви ли смахнати оферти ще ми предложат селяните. Ти имаш ли Не, това е селянин без професия. Не търгувайте с селяни без професия. Така, ще вляза и тук и... Имате ли някъде... Не. Извинявай, че нахлувам. Аз ще затворя след тебе, приятел. Мисля да се опитомия и някой кон. Моля, искам селянин с... Фермер! Ще видя какво продава. Фермери даже са 2. Добре, а ти какво продаваш? 26 картофа? Я бяга от тука. О, боже! Пожар! Пожар! Ама как стана този... езеро от лава, леле! Добре, вече има смисъл. Не. Я по-добре да закрия това езеро. Хайде де. Ишай, ще си сложа някъде спаунер за ако умра в пожара. Както и да е. То огън спя. Не сори пари, братле, ще ти оправя къщата, да видя дали имам още каблстоун или свърши. Ще имаш дървена къща. Останалото ще... Здравейте, господин Голем. Надявам се добре да пазите селата. Добре, аз ще се опитам сега да намеря каква професия. Тук един селянин не остана без дом, всъщност. Моята има и професия. Добре. Важното е, че успяхме да открием село. Добре, сега дано да нямат против, ще им обера малко реколтата и ще събера картофи. Защото... Добре де, реколтата си е ваша. Не, още пожар. Хайде, майната ти от тези пожари. Добре. Важното е, че успях да открия село. Сега. Добре. Нямам тук избуда, затова ще преробя съндъците на селяните и мале. Добре, просто ще взема този картоф и това ще е. Няма да ям картофите. Добре, хора, сега през нощта аз ще бутувам и ще защитавам селяните, за да не бъде скучно видео. И като цяло ще ги пазя от каквито и да е беди. Ти какво предлагаш?
Ах, нека да видя само тук какво има. Има ли съндък? Не, няма. Хора, аз не мислех, че ще открия село, между другото знам, че го споменах, но наистина не вярвах. Спокойно, запомних къде е къщата ми. Селото не е толкова далече от нея. И тук няма съндък. Май трябва да отида в някоя от по-големите къщи. Като тази, например. Там май имаше един съндък. Или не знам дали съм влизал в тази, май влязох веднъж. Съндък, моля да има съндък. Добре. Аз се чуя дали сега да изям някой от картофите, защото имам малко кръв. Но вместо да ги ям, къде си оставих? Ето го. О, леле, как мучат тия. Мучат. И ще сложа да ми се пече месото, за да има какво да ям. Трябва ми някоя къща със съндък. Не. Аз планирам някъде в някой епизод да си направя... О, съндък! О, картофи. Добре. Онзи селянин колко картофа искаше? 26, боже мой. Аз ще оправя къщата на този преди да се стъмнило. Не знам какво стоя, но за жалост нямам точните материали. Съжалявам, бате, но нямам подходящи блокове. Сега трябва бързо да си извадя меча, защото ще се спалнат много чудовища. Ей, това е моето легло. Извинявай, но това е моето легло. Трябва да си заградя по някакъв начин. Аз сега ще будувам за... О, не. Ставаме от леглото. Така, сега ще будувам, за да ги защитавам. Не, това е мое! Не! Ама къде ми отиде леглото? О, просто лягам да спя. И като стана... Но така, сега преди епизодът да свърши, ще си постоя една крепост, от която да е нещо като наблюдателница. Така, зададох си точка на презареждане. Така, и тук ще има врата. Имам ли врата? Да, имам. Слава богу.
Аз се изненадвам как понякога ми върви, а понякога не ми върви. Добре, явно тук ще трябва да скачам, за да вляза. Както и да е. Ей, тук ще сложа факли върху този покрив, защото ако се спална чудовища да не ме убият. Така, хора, сега аз за малко ще спра камерата тук и ще изчакам да стане нощ, за да мога да... За да изчакам да стане нощ. О, боже! Да стане нощ и ще се опитам да пазя сеяните колкото мога. Добре. Как хора? Сега слънцето вече започна да залязва и сигурно ще се спалнат пак чудовища. Сега ще си вадя меча. Имам си спалнер. Ще пазя сераните доколкото мога. Да видя дали... Опс, не, ставане от леглото. Ще пазя сераните доколкото мога. И ще действам. Очудвам се, че залезът е красив дори и при дъжд. Сега сигурно ще се спална чудовища, така че да гледаме селените са прибрани. Аз имам два голема, които ще ми помагат. И нека сега... О, тази врата е отворена. Добре, че имам факли. И така ще си ги сложа в другата ръка, за да се осветява. Аз съм охранителят на това село. Жъжапа Велики е официалният охранител на селото. Ако умра, епизодът ще приключи. Така, зомбита, трябват ми зомбита. Първо да видя дали всички врати са затворени. О, не, тази врата е отворена. Не. Затворена? Добре, малко съм нервен. Това сега е първата ми официална битка с чудовища в Майнкрафт. И чакайте само да видя дали всичко работи. Да, микрофонът е включен, така. Малко е гадно, че и вали дъжд. Хайде да искам някакво чудовище, с което да се сбия. Чувам зомбите и скелети. Май. Ау! Супер! 6 XP, даде ми някакво сурово месо. Набързо ще вля за тук, в моята къщичка, за да го сложа да се пече. Не, явно не работи така. Както и да е. Добре. О, това е селянин номад. Те изпиват такива невидими отвари, за да станат невидими, когато е нощ. Така, хайде да искам някакво чудовище, с което да се сбия. Зомби. Така ще убия още две чудовища. О, скелет. Добре, не ме видя, слава богу. Аз чух, че скелетите могат да ви... О, Пайк, спешно ми трябва да взема неговата връв, затова ще отида да я взема. О, не. Там има твърде много чудовище, твърде много за мен. О, не. Да видим, даде ли ми връв? Май не ми даде. Не ми даде. Добре. За да не стане клипа твърде дълъг.
Аз се радвам, че не е толкова скучен клип, колкото първия. Планирам да се опитомя кон. Може би има моркови във фермата. Има ли моркови? О, може би са това. Не. Не. Не забрави. Добре, хора. Аз ще потърся още едно чудовище, което да убия. И обмислям тук да приключва видеото. Ей, там има един скелет. Ще го убия за всеки случай. Успях. Супер. Добре. Обмислям сега да лягам да спя. Добре, тъй като съм на много малко сърце, ще взема. Добре, сега ще легна да спя, за да прескоча нощта. Хора, аз не вярвам, че ни провървя с търсенето на селото. И така, планирам тук да свършва епизода. Така че пускам менюто, защото звука от дъжд ме дразни. Така че мисля тук да приключваме. Така че ви пожелавам весел Великден, весела ваканция. Аз бях ЖЖП Велики. И преди да свършим, искам да кажа, че следващата събота и неделя няма да има епизод на Майнкрафт от поредицата, защото съм на палатка и няма да мога да снимам. Така че не очаквайте следващите епизоди другия уикенд, а по другия уикенд в моя случай, защото сега докато снимаме неделя. Така че ви пожелавам весели празници, да сте много щастливи. Аз бях ЖЖП Велики и от мен чао, чао!